хора! Днес ще ви покажа какво получих за рождения си ден. Първото нещо, което ще ви покажа е... Момент. Първото нещо, което ще ви покажа е... Момент. Първото нещо, де ще ви покажа. Извинявам се за забавянето, просто трябваше да се настаня. Първото нещо, което ще ви покажа е ето тези две неща, които са на Малезия. И ето това, така изглежда, това е душгел, това е дезодорант. Да, ти ги използвам. Второто нещо е ето това. Това е рожденичка номер 1, Happy Birthday, пише честит рожден ден, там няма да ви го чета сега. Това е една топка, която в момента ви е клатя, да ви разклатя хубаво. Ето както виждате ли тези парченца, които са вътре? Да, това е нещо специфично. Следващото нещо е ето тази шапка с ето този шал. Знам, че бързам, просто нямам памет в телефона и всеки момент видеото ще се случи само. Така. Следващото нещо е ето този дневник, който е от кръстничката ми. И вече попълних първата страница. Ето как изглежда дневника отвътре. Тук съм писала на първата страница. И така изглежда дневника и ето му кутиката. Следващото нещо е пак шапка. Ето я с един шал. Пак много приятелка. Следващото нещо е кръхосница. Ето я всеки може би има. Там. Това е всичко. Да. От майка ми беше самия рожден ден за подарък. Благодаря, че гледахте това видео. Да ви е харесало. И от мен толкова. И... между другото и ето тази буза ми подариха. Ето тази, която е на мен. И благодаря много, че изгледахте това видео. Ако ви харесва, натиснете палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Довиждане! Толкова от мен и довиждане!